Наскоро имах интересно видение. Беше като филм. Видях, че на Земята има 3 типа хора. Първите са живите мъртви. Те вярват, че правят свои избори и следват свои цели. Но в действителност всичко е само в услуга на илюзорните нужди на егото. Образът беше като мишки, които тичат безкрайно в колелото на илюзиите. Вторите също са живи мъртви, но по друг начин. Те повтарят един и същи ден отново и отново, без да си позволят да изберат, да се променят, да поискат нещо различно. Картината беше на редици хора, вървящи в колони право към една пропаст. Има и трети тип. Те са истински живите. Те избират със своята душа. Животът им е богат, разнообразен, изпълнен с търсене и намиране. На себе си, на любов, на пътя и уроците си. Те живеят живота, вместо да бъдат живяни от него. И при тях има лекота, истина и светлина.